Здравейте хора, използващи YouTube! Аз съм XBlade и днес ще играем на Mortal Kombat Complete Edition. Вече снимах на нея и този клип ще играем на Test Your Lucky с някой рандом герой, който ни се падне, се тая. Test Your Lucky. Накратко казано, това е нещо като томболка или игра. Първото е срещу кой ще играеш. И оттам се избират сега нещо за Sub-Zero. Ще играем без ръце. Значи, ще имаме безкрайен X-Ray и Sub-Zero ще има отрова. Така, нещо като отрова. What? Туф. Да, забравих, че не мога да ползвам крака. Да, и аз и ръце не мога да ползвам, така че няма смисъл от X-Ray. О, фак. Тиш. Дуф. Туф. Ау, не! Ще му викаме, изглежда. Само ще викаме да мога сцепим. Пау. И тъй като има безкрайен X-Ray, ще мога да си ползвам по-силната магия. Опа. Трябва само да й разуча малко комботата. Оу. Оу, оу, о! Ахау! Sindel wins. Тара-тара. И Test Your Lucky отново ще играем 3 игри и ще видим какво ще ни спадне. Има почти всичко. Има мапа ви да е размазан, мапа да е обърнат нагоре, да горите, да ви падат ракети, черни дупки, пари повече. Конгуал ще е по-силен. И ето го и замъгленото виждане. Фък. Това най-го мразя, но поне имаме ръце. Ма няма безкрайен X-Ray. Опа, опа. Тиш, пиу, бум. Хем, че той ще удря по-силно, ще има по-силни удари, всякакви такива работи и глупости. И ще го сцеп. Не, аз съм! О-хо-хо! Това е добре. Мяу. Мяу. Ела, тук е момче. Младеж. Уа! С моите викове и коса, аз съм непобедим. Аре бе. Аре бе. Да, ще изхъба нещата за това. Туф, туф, туф. Аре бе. Тиш. Уа. Вау, пара-па-пау. Май той няма да ми използва X-Ray. Така, натам вървят нещата. И Sindel wins. И сега сме отново на Test Your Lucky. Сме на тази арена, която най-ненавиждам. Една от тях е дъщерите ми, мисля. Да видим срещу кой ще играем. Джони Кейдж, знае си, че ще се падне. Ау! Без хватки. Ау, без скок съм. Ау, и ще гори талент. Що на мен е най-гадното, бе? Аз съм жената тука, аз съм жената, бе. Ау, момче, ти не знаеш кой говориш, бе. Ау, момче, не знаеш кой говориш. Нямам хватки, добре.
Гори терена. Терена гори, изгаряме. Ау. Момче. Айде, долу. Няма да имаш деца. Няма да имаш и крак. Продъних ти ушите, съжалявам. Без да искам беше. Пиу. Ще го победим май с една магийка. Пиу. Как не го оцели, бе? Гориш, нека ти. Пау. Продъних ти ушичките, май. Нежното детенце. Пау. И изглежда, че бием. Това е в днешния клип. Съжалявам, че беше толкова кратък, но ще има и малко по-дълги клипове. Очаквам вашите лайкове и сабскрайбове. Наследете се на този клип и до скоро.